Днес в Бургас усъмна с обявена грипна епидемия и разпродадени предпазни маски по аптеките. Так му реших да си сложа маска. Защо Уж казаха, че навсякъде има маски, всички аптеки. Ми слагам маска, защото им е страх. Ето, изкарах и парите. Маските ще си ги получим, всичко свършва. Когато изведнъж се паникьоса населението, общо взето това е определено паника, защото можеха да предупредят по-рано да се снабдяват хората. Нали? Те съобщиха в четвъртък вечерта и всичките хукнаха да се търсят маски. Дали е болен или не. Това са обикновени настинки, защото половината хора не са тежко болни. И не мисля, че трябва такава паника да се всява. Нормално, както грипна епидемия. Според специалисти и тази година, както всяка друга година, има нов щам на вируса. Но дали заради медиите гражданите се страхуват много повече от грипа тази година? Страхувате ли се от новия грип? То си е за страх. То си е за страх. Сега сина ми говори 29 годишно от бронхит нещо, не се е лекувала на време и днеска починала. Ами все пак това е грип, що ми чак и училищата са ги затворили. Не, мисля, че до голяма част е психоза. Въпреки оплахата си, доста от хората не се осмеляват да сложат маски. Южна Корея, Тайван, Сингапур, Китай. Там, щом човек е неразположен, ходи с това. А тук, като тръгнеш, вземат ти за маймуна. В момента ми е малко неудобно и някак си неприятно. Дали обаче трябва да се подаваме на оплахата и да ходим навсякъде с маски? По улицата не е необходимо да се ходи с маски, това е определено. Маската има значение тогава, когато попаднеш в среда, която наистина е опасна, в затворени помещения, където влизат много и различни хора. Доста фирми са раздали предпазни маски на служителите си, работещи с хора. Вярно е, че все пак това е един вариант да предпазим себе си и околните. Но усилията ни остават не особено възнаградени, ако и другите не се предпазват. Както, например, по заведенията за бързо хранене, където никой не носи предпазни маски и храната лесно би могла да се зарази. Все пак, ако твърдо сте решили да сложите маска, е хубаво да знаете, че тя се сменя на 3-4 часа и да не забравяте за останалите предпазни мерки. Да не се излагат на простуда, защото това е един от най-сериозните фактори. Второ, хубаво е да имат всеки ден подкрепителни напитки и храни богати на витамин С. Това са цитрусовите плодове, например. И трето, все още не е късно да проведат имунизация. Съветът ни към бургазлии е да спазват хигиените изисквания, да не контактуват или поне да ограничат връзките си с болни и най-вече да не се подават на излишна паника.